О, не. О, не. Нямам живот. Просто ще бягам. Няма да ги нападам. За сега. Чай е тук. Е тук да стоя малко. Добре. Ела тук, ела. Ела, момче тук. И сега да спивах. Че не го оцелих, значи. Къде бягаш, бе? Ела тук, ела. Вой. Не мога да стреляй мене, не. Знаеш ко, ще блъсна врага и едно да го застрелят. Ама той е всякъде. Той е умрял, бе. Супер. Врага е умрял. Врагът ми. Дето ме буташ тук, наша. Няма го, умрял е. Надолу. Нищо, не. Ето и ще е втора част, май. Те тук се сбиха. Тук се сбиха. Мале. Стана към. Умрела. Сега тук трябва да гласуваме. Аз искам на въжето искам. На въжето искам. Ако някой успее да му удари направо, ще му почна нагоре. Насам сме. Насам сме. Криница ли спечели? Аз се играя, само че не знам как се играе. Не. С ключница ли? Криница ще играем. Тук се разбъркат ми. Какво ще ми се падне? Червена ми се падна. Обаче не знам... Да минеш играта. Не знам как се играе тази криница. Червено взех. Нищо. Червено. Червените сме убийци. И сега ще ги убия. Трябва да ги трепя тук. Нож имам тук. Нож. Добре. Да, ти си от червения? Да. Аз ще съм убиеца. Трябва да ги трепя тук. Тук ми изписва нещо на екрана. Опа. Елате ми тук. Що не мога ги бия, бе? Опа. Сега ще видите вие. Червеници. Трябва ключ някакъв тук. Опа. Давай, трепи тук, трепи. Ключ. Къде го взимаме? Къде го взимаме ключ? Има тук. Този май от убийците. Не мога да го убивам. Трябва да намериш 3 ключа и първия го намерих. Първия го намерихме. Видях го аз къде. А втория, как ще го открия? Тук кафе. Ще търся ключовете. Който мога ще убивам. Който е тук? Ключ. Мога го взима за нещо да правя. Аз го намерих, ето го. Втория ключ намерих. Пак трябва ключ. 10 секунди ли? Колко стане след 10 секунди, бе? Не. Аз слизам долу. Тук ще стане нещо. Аз съм сам. Умирам, не знам. Какво става тук?
Умре. Мога ли? Не мога. Ами хора, аз до тук оцелях. До тук оцелях, видяхте. Хора, не Това беше втора част. Не успяхме до финала. Трябваше сега да използвам ревайв, ама аз го използвах по-рано. Това беше видеото и до тук приключва втората част и чао от мен.